Nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Здравейте ми боксери, това е първият епизод на оцеляването в Майнкрафт. Не, има и други епизоди. Благодарен съм, че го пускам някой чува. И сега не ви улагва много, системата на компа ми се натовари. И съм настроена да не се товари толкова много. Защото и пак се товари. Тя чето ми забива, бати ужаса. Колко неща пробвам да го фиксна, нищо. Сега. Ние сме MLG Pro и трябва малко да убиваме животни. MLG Pro беше. Чакай сега. Yo pig, yo pig. Что ли ме пусна? Това коя версия е 1.1. Това не играе на 1.1, защото ще да пуснат някой чува направо. Тя как се спасява. Къде другото прасе? Сега това е една пържова, не си ми посади. На звука. Това пържова. Хоу. Нет. Айде след така да не е къщата. Някъде. Не първо да вземем кола, че той е важен. Ама оформях хубава къщичка. Не, няма ще бе тук. Искат храна да си правим. О, тук пигови. Армила пиг. Цялото ми айтъм за грифите. И не ми трябва, защото няма читва. Защото той го сърж в Survival Scap намерил 20, около 45 ямата. И трябва да е тунели там, той някъде да ми открил. Или екси, или тунели там. А нещо е кипсория. Не прави впечатление. Тук значи някъде къщите. Ооо! Въх, ама... Въх семейство Пейчов се изсраха на земята. За сега... Не видим само нещо. О, да, сме. Сега тук някъде ще ви е къщата.
Lipsuje mi krawomazna. Добре, бързо. Сега трябва съм cobblestone. Добре. Ломе. Айде мри, бе, ще взема кирката, ще направя на чудо. Оте, Ама къде кожата? Айде. Всякой път не разбирам коя е кожата. Добре. Там като се пича, аз ще направя нашата миниатюрна къщичка на сега. Миниатюрната къщичка ще стане бавно. Виждате кирката на какво служи. И сега ще направим таман 4 точно. И още етаж на горе. Не, аз съм етаж. Може да се пече коло. Не. Зарнем крилса. Сложно се прави. Те са следващи стихи. Ето Коилана, който вече го няма.
Vamos, estou para cá se трябва да оцелея. Добре, отивам в най-близкото дърво. Стъглобера. Гъди. Вече няма да спим, ще работим. Малка къщичка, но за сега добре. Таман за чест. Обе. И таман ще стигне за чест. Аз го знам. Не съм да ми дала се пак сега. Глухач. Аз якото глухач бати. Дървото свършили са че... Добре, дай да взема тесторчове. Ако взема нещо по пътя съм на него. Първо трябва да взема пашове. И съм готов.